Тази неделя в Артифакти. Умереност. Тази дума дори е над всичко. А в живота на смъртните най-добра. Премногото е неуместно за смъртните. Щом боговете гневят се, то поражда най-страшни злини. Очаквайте Медея в Народен театър Иван Вазов и нашият разговор, който предстои. Най-важното е да се родиш. Опитай се да го запомниш или го забрави веднага. Това е тази книга. Музеят Ив Сен Лоран в световната столица на модата Париж е едно от най-значимите културни пространства, посветени на нея. Открит е през 2017 година и предлага оригинален поглед към творчеството на един от най-влиятелните модни дизайнери на 20 век.